приятели, днес се разделяме. Нека в очите да няма тъга, болки и радости ние споделяхме, всеки по своя път тръгва сега. С Богом не казва
кажа с цялото сърце, че много, много го обичам и колкото и невероятно да звучи, много ще ми липсвате. Задача през годините решава и правилата за движение, надявам се, не нарушава. Класна! Прекалявате с тези разходки до мола. Ще ви разтуря отбора. Героят. 2+2 е равно на 4. Но исках местата в корсата да са 24. Бих казала, нека да учат и да се борят, а не да говорят. Така, първо искам да ви честитя на всички завършването, да ви пожелая много успехи за напред и сбъдване на всичките ви мечти. И се радвам, че сте били мои съученици през тези всички години. Специално на моя клас искам да ви кажа, че ужасно много ви благодаря за всичко, което сте направили за мен. И вие сте едно голямо семейство. Всички знаете какво направиха те за мен. Благодаря ви и ви обичам безкрайно много.